Това е не само тук в квартал Дружба, ще го правим на различни точки в града, така че хората да могат наистина да ползват услугата, да дойдат да си видят кръвното, кръвната захар, да имат консултация със специалист. Нещо, което между другото чуваме от срещите при хората, че имат нужда от подобна грижа, от подобна подкрепа. И между прочим, точно това съм направила и през моята програма. Появяването на отново в Добрич на медицински филиал на университета във Варна медицинския. Така че тук да имаме генериране на млади кадри, на медицински сестри, на акушерки, а тези млади момичета и момчета в стажа си, в практиката си могат да правят точно ето това. Те да бъдат в детските ясли, в детските градини, да бъдат по пенсионерските клубове, да бъдат в социалната услуга, така че хората да се чувстват подкрепени, да се чувстват че някой се грижи за тях, че някой полага допълнителен ангажимент за това днес да се чувстват добре, да се чувстват здрави. И съответно това за мен е един много голям социален проект. Освен, че ще захранваме с кадри, с специалисти, както до болничната помощ през двете ДКЦ-та, така и болницата. Нещо, което в момента е много сериозен дефицит и се отчита категорично. Това наистина може да бъде в помощ и на пряка помощ на хората от града ни. Така че ето виждате, погледнете колко много хора се интересуват. Вместо да ходят до спешна помощ, вместо да ходят при GP, те могат да потребяват това на практика по този начин в квартала, което е много удобно. Ще продължим да го правим и за в бъдеще, но ние трябва да подкрепяме наистина здравеопазването. Независимо, че нашата болница е държавна, няма как кметът да абдикира. Един град без болница няма как да съществува, няма как да оцелява. Така че ни трябва да сме активни в посока на това, заедно с Министерство на здравеопазването, да подобряваме апаратурата, да подменяме, да бъде модерна, да бъде съвременна. Това пък от своя страна е магнит за специалисти, за лекари, които да дойдат да практикуват тук. И вместо да пращаме нашите хора, в нашите пациенти в Варна, в Плевен, в София и на други места, да ги пращаме в нашата болница. Това само означава клинични пътеки, означава приходи, означава възможности за бъдещи инвестиции и за бъдещо подобрение на услугата. Ето това трябва да направим. Ако го занемарим, ако още малко отложим процеса, това е естествен негативен вариант, в смисъл няма приходи, няма клинични пътеки, обезкървява се болницата, съответно затварят отделения и какво правим след това. Ние трябва да разчитаме, че заедно с Министерството на здравеопазването, Общината, Медицински университет във Варна, които прекрасно работят и през външно финансиране, ето сега предстои програма Еразъм, през която ние задължително трябва да се възползваме и трябва да сме толкова знаещи и можещи, че да използваме новия ресор на Мария Габриел, ами местните работодатели, които между впрочем искат просто някой да ги чуе, за да правят добри социални проекти. Те могат да правят помощ към болницата. Те могат да подкрепят през фонд здраве, тук да насърчаваме идването на млади кадри, на млади специалисти. Те могат да правят рехабилитационни центрове в домовете за деца с увреждания. Те могат да правят детски площадки. Всичко това можем да го правим съвкупно. Общината сама не може. Ние трябва да търсим партньорство, подкрепа, както от правителството, така през европейско финансиране, така местни работодатели и всички възможни инициативи, които са в полза на обществото, на хората, на града ни, да бъдем така добри, да направим всичко възможно да се реализират. Това трябва да прави един кмет. Ето, хората имат нужда от мъничко внимание, от мъничко отношение, за да могат да се чувстват днес доволни и щастливи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.